Здравейте, уважаеми зрители! В това предаване част по България ще се спрем на една тема от на практика най-новата на история. Предишните бяха за средновековието, така че правим един огромен скок, но става дума за а, една тема, за един проблем, за една а, вселена от несправедливост, която в крайна сметка влияе на нашия живот в момента, вероятно и в близкото бъдеще. Колкото и да не го осъзнаваме, може би, става дума за този невероятен терор, който беше упражнен върху цялата нация от комунистическия режим. В така много силна степен това е показано в книгата, която е пред мен бившите хора на концлагер на България Но... на доцент, доктор на науките Мартин Иванов. Книга, която така жън е много сериозен успех, макар че автор е човек с академични наклонности, не го така, доколкото го познавам, суетата не моя присъща, но все пак нека да го, да го представя, това е Мартин Иванов, доцент в Софийския университет, доктор на науките, автор на много други книги, особено искам да ви поздравя тази за текстилната индустрия, която е образцова книга, да, за един, как да кажа, един сектор в нашата економика. Разбира се, книгите за външния дълг и много други неща, които сте писал в последните години. Освен това, нашата интелигентна публика се спомня със сигурност, че Мартин Иванов беше председател на Държавна агенция архиви 2011-2013, ако не се лъжа. 2011-2013. Да. да 2000, От 2011 да. до 2013, да. около две години. Да, и след това беше министр на културата в служебния кабинет на професор Близнашки. Така че беше и посланник в Финландия няколко да. години. Така че при нас е един от най-даровитите да и обещаващи български историци от поколението, което е по-младо от моето, нали? казвам го така с благородна завист до известна степен, с най-добри чувства. Доколко ще можем да обхванем тази необхватна тема, така не смея да гадая, но в книгата се лечи не само академизма и а, как да кажа тази еродитска линия, която Мартин Иванов е следвал във всички свои книги, но в нея има един много интересен, така до известна степен литературен стил език, който има го и в предишните книги. И това всъщност може би обяснява защо на времето вие отговаряхте в вестник 21 век за подобни материали, доколкото се спомням. Да, и в дем, главно в демократически преглед. в демократически преглед. Преглед, също. Нали, едни издания, които се заслужава също да се ги спомняме. Особено век 21 беше нещо като така да, Епоха беше. Да. Епоха беше за тогавашната българска интелигенция. Така че трябва да се връщаме, драги зрители, към все по-близкото минало, тъй като той има какво да ни а, покаже и да ни обясни mm -hmm. някои неща, които на пръв поглед изглеждат странни, може би необичайни. Но така или иначе бившите хора а, а, е една тема, която се заслужава да бъде позната на, на цялата ни нация, тъй като на практика, тя бележи съдбите на, на, на практика на цялата нация, на много семейства. То дори тези, които са репресирали бившите хора, също в някакъв смисъл нали, са засегнати по една защото има и враговете с билет, Тоест постепенно да. този сатанински механизъм се прехвърля върху най-разните. Върху, върху всички. Да. А, така че, може би да ви попитам пак за заглавието. Нали, може би, а, значи, книгата беше представена на, на 6-7 места, доколкото аз се спомням. В София, в Габрово, а, Русе, Търново, Благоевград. А... Пловдив. Пловдив, да, Пловдив даже бе, може би беше второто представяне. Виждате ви, кадри от някои от тези представяния. Аз имах така честа да участвам в обсъждането в Търново и там. Мартин Иванов заяви, че тази книга до някъде е закъсняла. Значи, то може да се спори дали е закъсняла или не, но така или иначе, вероятно, трябваше подобни изследвания да се появят много по-рано. Слава Богу, че, че го направихте това изследване. Една наистина необичайна книга с силен академичен заряд и същевременно с много ярка позиция. Да, благодаря за така доста ласкавите думи. Но... Закъснява в смисъл, че поколението, което си спомня или което е деца на жертвите, вече не е сред нас. Да, така е. И за тях тази книга, разбира се, нямаше да измие травматичния спомен, но щеше ще да бъде някаква, макар и малка, някакъв малък реванш. Нещо, което малцина от тях успяваха да, да стигнат това техните истории да бъдат вкарани в големия национален исторически разказ, тъй като до този момент те дори не бяха и бележка под линия. И всъщност това се опитва тази книга да привлече вниманието към една. Оказва се всъщност не малка група. Става въпрос за близо половин милион българи, поне за половин милион българи, да. ако използваме данните от преброяването на населението през 1946 година и използваме този професи... професионален социално-класов характер, който на теория прилага държавната партийна власт по това време. Става въпрос наистина за полови милион от в България, което е между 6 и 7 милиона. Тоест, никакъв да. случай не е пренебрежимо и като количество. Да не говорим, че нацията тогава е така много по-млада, отколкото днес, нали, Безспорън. фактически процента на засегнатите е, активни хора пък е още по-голям. Да. Но също времено това е и в качествено отношение, днеска бихме използвали тези купешки думички елит, но а, ако си помислим, това е плода, това е резултата а, на 200-250 години възраждане и близо 70-ти на години свободен живот след освобождението. Значи имаме поне 3 века натрупвания, хубави, лоши, с всичките му недостатъци. Аз ще бъда последния, който ще така замазва с розови очила нещата, но а, хубави, лоши, малцина са другите нации, подобни на нашата, които си позволяват така с лека ръка да затрият три века от своята история, оплаквайки се, че някой им отнел пет века. Ами ние какво направихме, за да можем а, натрупванията, които самите ние сме произвели в рамките на 300 години, да им дадем възможност да ги, да, и да ги надградим, да продължат нататък. Без да споря с вас, но само, само като едно доотточнение, да всъщност това става под диктовката на съветските окупатори да, на съветските тайни служби. И когато днес някакви хора леят крокодилски сълзи за този паметник на позората и е наречения паметник на съветската армия, нека да, да си спомнят за тези половин милион души, които бяха на... И всъщност цялата нация жетват, е жертва, тъй като стопанския, финансовия, културния военния ред, всичко това беше на практика почти унищожено. Да, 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 да. безспорно, безспорно. Но наред с тази безспорна власт и безспорна вина, която а, има съветски опит, който ние тук съвсем сляпо копираме, трябва да имаме предвид, че. А, Всъщност има много местни. Ме, то това не околнява е местните касапи. В никакъв случай, които да. се възползват от политическата ситуация, за да могат или да разчистват лични сметки, или да наситят своите властнически и животински нагони, които може би виреят във всеки един от нас и всеки един от нас се опитва по един или друг начин да ги потисне. Но същевременно това е един режим, който отприщва те бесове. Който им дава възможност те да се леят навсякъде и понятието бивши хора, да се върна и към началото на м, а, вашия въпрос, понятието бивши хора се превръща в една яма, в което всеки може да бъде запратен. Независимо от социалния происход. Поради което, понеже 500 хиляди може би описват една много долна граница на явлението. И става въпрос за много повече Едам, хора, се, да. които а, са били включени. Има в книгата описани някои емблематични подобни случаи на хора, които са имали имуществени спорове с със съседи, с със роднини, хора, които им Имали любовни истории, които не споделени, споделени чувства, които стават жертва именно на търсещи мъст и а, а, саморазправа хора, които са нововластени, които са се добрали до възможността да раздават правосъдие заради една политическа власт, която насърчава подобни бесове. То пък има един а, така много сериозен криминогенен елемент, тъй като голяма част от тези борци <към> срещу фашизма, фашизма и капитализма, както казваше незабравимия Тодор Живков, а, са хора, които имат и криминално минало. Не, това историците на БКП нали, всячески го отричат да го манипулират, но е факт, че има такива хора. Да, към, има към, един... В община Бяла Русенско, откъдето е моя майчин род, ами там се връща на 9, на 9 септември идва Иван Бандита, който е гангстер с... Била и в, и в го бил обидал някаква банка, yeah. с една лента ОФЕ. Нали, той продължава да се държи доста бедно. Да, Бутал, да не забравяме, и, че разкаран, нали, но активен борец до края на живота си. Да, да не забравяме, че а, има една амнистия точно няколко дена да. преди 9 септември и всъщност всички, които са в затворите, от криминални, за това, политически, всички отиват навън и сега известен е партизанския командир в Старозагорско Чочоуло, който е да, конекрадец. Е ден, конекрадец <laughs> Ами, значи, то това има паралели в нашето съвреме, тъй като виждаме а, армията на диктатора Путин, на кръволока Путин, как използва затворници, нали? Да. И те след това отбелязват се някакъв страшен ръст на престъпността в самата Руска федерация, да. защото тези хора вече в един момент вече са безнаказани. Тия, които са оцелени. по да. манипулираните данни, да. които могат да, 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 да. излязат. Така, аз само нещо, преди да преминем към самата тема, да не го забравя, много държа. Да. Вие показвате, вие сте човек много интелигентен, пета по поколение интелигенция, като правнук на Йосиф Дайнелов, един от най-близките хора на Гелги Стойков Раковски. А вашия баща има книга за Дайнелов, която също се струва някой ден да се върнем към тази личност. Да, Въобще към Кръга на Раковски. Но така, че пишете, може би така малко по-коректно на фона на някой като мен, който би го направил по-брутално. За това как се делят дрехите. В библейски манер, като разстрелват хората, да. нали, почва да се делят дрехите. Наскоро нашия съгражданин, и двамата сме русеници с Мартин Иванов и а, така обичаме нашия град, нали. Да, да, да. А, нашия съграждан Александър Стойков показва, че една от сцените в Иванушката, известната църква на Иван Александър е делението на дрехите на Христос. Вие давате този пример, как се, се делят дрехи, часовници, пръстени и какво ли не. Е? Това е ужасяващо. Да, да ужасяващо, е ужасяващо. И особено историята за пръстена е всъщност с внучката да. на баба Тонка, която а, има съпруг, убит по 9 септември. Просеничков, да. Просеничков. директор на местната гимназия. И тяхната дъщеря вижда пръстена на баща си, може би 10, 15, 20 години, не мога да кажа точно, на една опашка за хляб тук в София. На човек, който гордо се разхожда с пръстена на баща, и, и тя жената получава, разбира се, нервен срив. А и всички спомени се връщат. Така че имам наистина... Имаше случай с нови обувки, които... Да, имаше да. един такъв случай от тук, Ихтиманско, не много далече от София, на човек, който познал следващия ден в местния нов милиционер спортните обувки на баща си, а пък и София ходят слухове как Добри Терпешев на следващия ден след разстрела на регентите, да. се разхожда с бутушите на принц Кирил. Историите са много и те са безкрайни, но те описват. Малодетската същност на една. Да, безспорно. Сега да се върнем към бившите хора и на България. Вероятно има хора, които са дразнат от концлагерна, пък и от бившите хора. Е, да, но вие показвате, между другото Мартин Иванов е изключително коректен и показва цялата история на изследванията. Тя, за съжаление, не е много богата. Има изследователи, но те са, се бъдат на пръсти на фона на това, което става в останалите да. бивши соцдържави. Да, разбира се, сигурно някои се дразнят, ама кои биха се дразнили, освен а, управителите на концлагерите и, и администраторите на концлагерите. Имаше и такъв случай с видни наши журналисти, синове на а, лагера в Белене. Така че а, не е да говорим така съвсем а, без основа. А, историята на бившите хора е едни, близо едно пол, половин вековие, 45 години на а, постоянно вкарване във ъгъла. Сега някой сигурно ще каже, да, режима се променя, той умеква, онези кървави разправи и репресии от началото, отстъпват, но времено трябва да си дадем сметка, че това са хора, които почти до последния си дъх са третирани като втора категория. Да. Като класов враг, както казваше една жена от интервюираните от мене, като класов враг изписан с К, заради общата им неграмотност на новите управляващи, но хора, които имат силата, властта да се разправят със всеки един и да отнемат и имуществото, в някои случаи и живота, но и главно бъдещето на следващото поколение. И аз се опитвам в първата глава на книгата да, да въведа някакъв порядък, някаква типологизация да. на различните форми на репресия и на дискриминация, които най-общо казано се заключават до три, до кръга на физическите разправа, на репресиите, лагерите, убийствата, Народният съд. Втория кръг на имуществените а, отнемания на фабрики, на заводи, на земята, на хората. Което води до съсипване на економиката. Да, реално, и накрая вече най-меките, които едва ли не ние трябва да сме благодарни, че сме се отървали от първите два кръга. А, дискриминациите по образование, невъзможността ти или децата ти да учат в университет, да. в гимназия, да работят това, за което са учили, да намерят някаква прилична работа или да израснат кариерно. Да достигнат до по-високи позиции в университет, или в службата си, в завода, или в инф... института, в който работят. И разбира се, всеобщата невъзможност да се пътува в чужбина. Особено ако имаш роднини на Запад. То не само в чужбина, понякога и до. Да да, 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 Сега, да. сега виждате, да, ли, че тази книга и предишни книги на Мартин Венов са иллюстрирани с карикатури. Тези карикатури сами по себе си са документ за епохата, тъй като те са а, идейни, нали така, силно идейни, казано в кавички или без кавички, също време, но а, не показват, Бог знае какво въображение. А, да, а, това не нещо е. Нещо за авторите, както на си карикатури. говорихме <laughs> първоначално. А, това не е първата книга, която... Някой са зловещи, с който се за карикатури, но този път бях много изненадан от безидейността. Вие казвате идейни безидейността. Аз го казвам в кавички, Да, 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 разбира се. Безидейността на големи наши а, карикатуристи, художници, а, които дали са принудени, както се казваше от Добри Джуров, такова беше времето, или действително а, с смисъл и с чувство а, рисуват тези. Ето тази е особено но не само тя. Да, страховити образи. А, за съжаление, карикатурите са единствения образ. По какъв друг начин ние нямаме за разлика от Аушвиц? Тук нямаме образи, дори и от нашите концентрационни лагери. Ако не беше Хрум Хорозов да нарисува да. още един русенец, макар да не да произлиза да. от града, но от свързана му е биографията много с Русе, голяма фигура в земеделското движение. А, ако не беше Хрум Хорозов да остави тези образи на бараките в Белене, ние даже нямаше да имаме никаква визуална представа за тях. Сега има едно нещо. А, значи, а, Мартин Иванов, драги зрители, е много аналитично проследява цялата тази репресивна машина, която е... Сега кавка, може би, не му е, него е, него е достатъчно или Камил по-скоро беше там, с... на Камил беше този образ с една машина за мъчение. Но примерно, кой от вас знае, че в печатите, на паспортите на тези хора има печати селен или нещо друго, а най- за мен беше, това за пъде път го слещам, че се слага една точка, точка под лъвчето, да. за да се знае. Сега разбира се, това има нужда и от доказателства, допълнителни, но е възможно в някои места наистина да е практикувано различни образи, един таен масонски в кавички, да, разбира да. се, език а, с, на символи, по които да си личат хората, които са от другата, от концлагерната, от втората категория България да може съответният да чиновник да... Нали, да, да се отнася към този човек. Към Но ]то... също време не трябва да забравяме, че става въпрос за една малка държава от няколко милиона от тези наши 110-111 хиляди квадратни километра, където практически, ако не всички са братовчери, както каже, един министър председател горе-долу всички се познават. Ами, е така че възможността да се избегнеш да, избегнеш, да се скриеш е много малка. Навсякъде те преследва досието. Имаше една история на жена, която се опитала да се скрие. В кавички, разбира се, във Варна, но то досието мима е следвало там и то е подчертано с този дебел син молив за вражеските от гледна точка на властта факти и с червен молив за позитивните, ако имаш. Да не, не говорим, че тази информация върви по партийна, профсоюзна офер, линия на. Във всяка една нали? да, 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 линия. От училището, даже от, може би, и от детските градини, до. от люката до гроба. Значи, майката на една моя състудентка на времето разказваше да как се изкарвали пред класа, за да кажат, ето, тя е дъщеря на народен враг. Нали? Става дума със царски офицер, който е от тези избитите от те наречения на народен да. съд, който много често, всъщност, постфактум, нали, озаконява това, че някой е ликвидиран. Тък, става дума да, за... има такива случаи в книгата. Рада Москова го описва да, да, в Москова, а, своето интервю, а, където разказва как е повикана на някакво консморско събрание. Тя няма, като... тъй като баща ѝ е обявен за бив човек, изпратен е по лагерите, след това е пуснат, но може да работи единствено като сервитор. И тя е поканена на едно космоско събрание, нещо, което тя изтълкува като най-сетне са вдигнати бариерите пред мен. А доказателство. всъщност е пока, поканена като веществено доказателство. Ето това е Дъщеряте буржуазната надълдие, отрепка, недоубитата буржуа, която ние всички трябва да заклеймим и всичките и съученици са принудени да се правят изказвания срещу нея и да гласуват срещу нея. Нещо, което. Да, вие го показвате на базата на. А ние сега ще направим малка пауза, за да видят нашите зрители новините на телевизия Скат, но показвате как почват да станат хората роднини не включително невключително. Да, фактически да, да. спадаш в някаква, някаква изолация и като прокажен, нали? Известният да. ни български политик Никола Мушанов, ако имаме още само 20 секунди. Да. Никола Мушанов, интерниран в а, Търново, ходейки по главната улица, оставя в спомените си потресающото му въздействие, как всичките му и познати, и приятели, дори и някои далечни роднини, минават целенасочено на другия тротуар, да. за да не се наложи да се спрат с него, да разменят дори две нищо незначещи думи, защото купоите следят Абсолютно. и а, доносите се леят един след друг. Да. Ами сега ще направим малка пауза, драги зрители. Продължаваме нашия много интересен и много получителен разговор за бившите хора на концлага на България.